Честито! Дай чашка. Дай чашка, дай чашка. Ама вярно ще ама. Коло! На здраве! Холандия, Германия, Унгария, Полша, Сърбия, Франция, и Китай, и Белгия най-вече. И Тайланд. Тайланд, да. Нашите братя са там. Да видите, днес на 14-2012 година се случи едно събитие в щатите Тексас, Лондон, Сирите. 14 Март казах. На 14 март. Щатите Тексас, Лондон, Сирите, Камъни. Малкия Лондон. Да, се случи едно голямо събитие. На нас ни се роди едно хубаво, красиво момченце за Джонито. Браво! И пожелавам на всички, които все още мечтаят за рожба и за как да им се даде това щастие. Пожелавам от цялата компания. Браво! Браво! Аз искам да кажа нещо. Добре, кажи. Специално за деремалето Джонито удари джакпот. Айде, браво! Айде, браво! Защо ще кажа? Нито Джонито, нито Алтинай. Все момичета. Нито не ха. Да, той удари. Нито Шейкото. Шейкото и Алтинай. Нито Нихат. Все момичета и Нехат. Момичета. Ама аз ще осуна. На Джонито. Ерче, ще го е. Ето е. Ето е масеките, На Мемет Франкфурт. Много го целува. Обичам много. Айде, Кески! Здраве! От цялата република на здраве! Най-вече от Лондон, Сирите, Камъни, Тексас! Гирек! Ето е! Дай го на покрит хабдала. Покрит хабдала. Ето си го дам ето се! Я бе! Не на празно. Е,
Hayır, gerisi kim bu? Osvet mi bu zaman?